купата за победителите. Второ място за Дани Алексиев, София Икон Буби. Честито, Дани! Поздрави от дома! И третото място е за Мартин Боев отново. Икон Макс. Честито, още веднъж. И последната категория, най-тежките коне. Коне със собствено тегло от 901 кг, където обаче победител стана кон под тази категория, под 900 кг, а именно отново Хари и Петър Петров. Браво, дерманци, тръгвате си с цяла турба отличия. Отново Мартин Боев. Никой обаче не може да вземе първенството на домакина, който се тръгва с 3 купи. Честито, Мартине! Det är